пълната зала Васил Левски отново стана свидетел на победа на своите любимци. След промените и подмладяването на отбора, тима спечели първа победа, като успя да надиграе по категоричен начин гостите от Раковски Севлиево с 3 на 0. В отделните части 25 на 17, 25 на 19, 25 на 18. Благодарение на шестия успех в първенството, възпитаниците на треньора Венцислав Симеонов се изкачиха до девета позиция във временното класиране, кръг преди края на редовния сезон. Успешната атака беше ключа към победата с домакините от Пазарджик. Пред 800 души в зала Васил Левски Хебър завърши с 41 успешни атаки, както и с аз повече, 4 на 3. Раковски пък записа една блокада в повече, 8 на 7. Александър Кордев беше избран за най-полезен играч в матча, завършвайки с 19 точки, 57% ефективност в атака и една блокада. Той стана и топ-реализатор в срещата. Как се чувствахте на игрището? Ами добре, нормално се чувствах, въпреки новата ми позиция, която се налага да упражнявам в момента, и благодаря най-вече и на публиката за страхотната подкрепа и на треньора, че ми гласува това доверие и избра да ми даде този приз. Вие сте в отбора от началото на годината. Виждате ли промяна в по-младите състезатели и някакво израстване? Виждам израстване от първия матч с Добрич, който изиграх тук като домакини. Виждам израстване в много от състезателите. Вече не излиза с този страх, че един вид противника от среща е по-опитен, по-възрастен, по-класен. Играят доста по-освободено и това е важно, и се надявам в Добрич да ни помогне. Пазарджик ли имат актив от 20 точки в последния кръг от редовния сезон, ще стане ясно дали отбора ще играе плей-аут за оставане в Суперлигата. Преки съперници са отборите на Марек и Добруджа, които имат 2 точки по-малко от Тигрите. Именно с отбора на Добрич ще играе Хебър в последния кръг. Тръгвате за Добрич, там е най-важният матч. Ами да, тръгваме за Добрич с доста добро настроение и се надявам да се поздравим с победата там. Важният матч в Добрич е на 16 март.